Възстановяването след операция за поставяне на гръдни импланти е нещо строго индивидуално. Имаме пациентки, които на третия ден вече се чувстват изключително добре и се връщат към нормалното си ежедневие. Обикновено наблюдаваме, че при повечето пациентки този процес отнема една седмица, докато успеят да се адаптират към поставените протези и да се върнат към нормалното си ежедневие. Разбира се, има и пациенти, при които възстановителният процес е малко по-удължен. Пациентки, които преди това са изключително често спортували, техният гръден мускул е много развит, тогава напрежението в гърдите се усеща по-голямо и им е необходимо малко повече време, за да се адаптират към силиконовите импланти. В процеса на възстановяване след вашата операция за оголемяване на бюста с импланти, ние минаваме през няколко контролни прегледи, превръзки и етапи от възстановяването, които е добре да следим. Първият такъв етап е няколко дни след операцията, втори или трети ден след операцията, на който трябва да установим дали всичко е окей около раневата повърхност. Тоест да направим една превръзка и да се увериме, че няма прекомерен отток, няма, не дай си Боже, продължаващо кървене и че всичко изглежда нормално. Обикновено при оголемяване на бюста с импланти в нашата клиника ние използваме резорбируем шевен материал, т.е. не се налага на пациента да му бъдат свалени конци, тъй като конците, с които затваряме раната и зашиваме кожата, се резорбират от вашият организъм. Следователно, необходимо е на 14-ти ден да се видим, за да можем да установим, че раната е зараснала, да бъдат премахнати всички превръзки и вече да може спокойно да извършвате всички дейности, да си взимате душове и да минете към нормалното си ежедневие. Задължително препоръката ми е да имаме контролен преглед на 45-я ден, това е месец и половина след поставянето на гръдни импланти. На този етап вече би трябвало оттока изцяло да е спаднал, гърдите да изглеждат нормално и това е първоначалният резултат, първоначалният реален резултат, който ние ще забележим. На този етап можем вече да свалим задължителните медицински сутиени, които препоръчваме да се носят 6 седмици. Оттам нататък резултата продължава да еволюира, но по-бавно, докато стигнем до 6-тият месец, когато е последният ни контролен преглед и вече трябва да установим как се е разгърнал резултата, да си направим финалните снимки, за да можем да си сравним резултата преди и след интервенцията.